пикашката стени. А виж какви хубави цветенца. Така разбира, но ще каса ти открия. А ще какво да права? Ни на читката пътита. А сега са кав, прикашката не сева тук. Пътитката не цави, котката не страви. Качина, аз се загубих, но ще каза ти открия сок да пиеш. А сега му открия сок да пие с токатката си каф. Нитката с тотавка, нитката не ми. Щитката носив, накава на такиндифа, на катка, на пак се крави нав. Китката си кави, натката си каф, нитката си чао. Четката с чекав, нитка видники. А сега си тав, никав, неща тяво. Чекави на стивката на пи. Трудно ли се отгръщат страниците? Да, трудно. Защото сигурно това е книжка за големи. Щитката. Аз съм толкова голяма, че всеки път съм много голяма. А сега пасевката ни стави котка. А сега ще ти открия прикашка. А щитката си каш на каф. Нечката ти пави каф. Няма ли да свършва тази приказка? Ето свърши. Ето ти. Ето виж как ти прочитах. Много ти благодаря, котенце моя. Али си чете приказката? Да, тати. Е, буквите така се наричат. Точно така. Благодаря.